Да, деда, помилиш. Да. Мама. Айди. Како, накарай же Ларито да... Ларче, Ларче, я го цункай, цункай. Цункай, готин. Иди там. Иди там. Иди там. Цункай, я го цункай. Ларче, цункай го. Иди я да сама. Ларче, цункай, цункай ти си това. Трябва да убедим съдията, че никой, който е така разправен. Цънкай котенцето му, бабе. Ще не трябва да снимам до фотката. Ела. Бреке, бъде, ти си не ти. Си не ти тук, тъй да я снимам. Ай, бъде, сега. Нека снимам, тя сега да е зад камерата. Ето котенцето до тебе. Лъка. Женя, си ми там? Женя, бъде, снимам. Я прави куклата, не. Ларче. Сори я до куклата, колко е голяма. Тя колко куклата. Ето, Ларито. Я гушкай куклата, гушкай. Пригърни куклата. Пригърни. Я цункай кукличката, Лорче, я цункай кукличката. Я цункай. Я цункай как? Я кака жена. Я кака жена. Къде и кака жена? Ето кака. Ди кака. Айди да я цункай. Ето я цункай. Тук е кака му, бабо. Жена, си му чакай, боскът се загледа, ти му ще бъдеш. Де ще спиш, баба Нощеска, да ни ти вземат обиците? Не, не искам да идваш някого. Кой има там? Тя на гости с баба, дядо и внучка. Нали, баба? Ти защо стула? Той кости ми не матуриш истинско. Истинско. Еми няма го. Дай го взема. Ще го взема. Няма го взема, само гей го остава. Ето го. Само като отвориш това. Ти се пачу, за път ще го взема. Ти навече направо със силна струя го разговор. Кога те дева? То не е виждал. Не, да му чуваш. Я ще се вадя, да му дадам. Давай, дай написам. Дай ли ще папа писам? Тя ще иска още да му дадам. Па то усещу, така не имам. Ока. Я го миле, миле, миле кота. Миле, виж колко вече, миле. Де го цули, я се да види. Аха. Де се да види.
Его мили. Ларче, я го мили. Мили. О. Иди это, да, не сюда меня. Я. О. Они. Ади. Дела. Исто уж. Я да не умре, стига, не вода, хочу. Женьки. Хочу, ты же умре. Да, что умре? А стига, не удали, ляп, удали, только за то. И то ты как, ну да, никого не обуде. Какво да прави? Ви баб! Остави го той кой. Айде бе, да си ти има. Бой се спи от съпорва, кой ти не си виждала. Я го вини за ошенец. За ошенец, тъй го дръпни. Дръпни му ошенец. Не види, че бялото на който кой е по-бяло на ложка пуса. Де ти корделката, бабо? Я покажи. Покажи на батко, де ти корделката? Де ти обичката, Лорче? Обичичката, къде ти с кръщи? Я на пръстът не видя. Ела, отъзема, да. Чакай, с котито. И котито ще взема. Дала се. Айде, вика. Къде да дала? Взема тук, къде на скотито на... На него. Много писиш. Мили. Какво да направя аз? Ето го то долу, не. Дай му да паднеш. Не му да паднеш. Не му да паднеш. Не искам повече да ми се гнем. Ще го нареси. Я се не дай. Я скучи, скучи. Я се скучи. Колко му скучи? Не, много са така ви се чу. Да, но съм чу. Шпагат, пари, бе. Подпенча, кой? Окей. Я го вземи. Вземи го готто и го дай на баба. И на кака го вземи. Вече кой знае как да го вземи. Как ще го вземи? Да не го удари. Тя го целува. Я го вземи. Ей, чува опашка по носа го бутасу. Дали ще го... Нали няма да го вземи? Мили го сам. О, мили. Няма ба то след това. О, мили. Я го вземи си на кака. Само го миле, без да го хвахне. Ей, голяма кръзна. Какво купа е опашка? Дай да. Дръпни му е ушенцето, бабото много обича да му дърпаш ушенцето. Ела. Остави го, стави, тя се качва за него. Само с лорка, наш как се играе, така и само се примърпа. Качва се при него. Дей кой? Виж, пиш. А, няма там трябва да кажа. Ай, качи се при котите. Качи се, бабо, при котите. Я извиня. Сбори я сега. Сбори я. Какво приказва? Вика, кака ли бари е? Ока, бука. Марко, но да снимаме. И бахме да снимаме с лоша. Не, няма да го казвам. Дайде. Те вземи там. И котито ще се вземеш, бати. И кака е, бати. Шлорче, пиши. Очевидно, защитниците на Дейка на Мемехно се карава и мигла по-късно. Ева, сега ще спи. Ева, баба ти Иванка много обича. Какво ти те? Ева, баба ти Иванка много обича. Да, Ева, баба ти Иванка много обича.
Я върви, взими сиропчето да дадеш на котито. Върви го взими, бързо взимай го сиропчето. Тя много обича такова сиропче. Заповядай. Още не беше трън-трън-трън. Е, на какъв го дава? Е, как? Дай го на куклата, бабо. Я го дай на куклата. На кукуна. На. Ай, ще го взема. Бабо, иска нещо. Бабо, на. Айде, купа. Да кажа на. Дай. Дай. Я го дай на Войчо Румен. На Войчо Румен да не си шият това. Да не пие танка там. На Войчо Румен го дай да го отвори. Дай да го отвори. Дай ма на отекла. Не е необходимо да поема работа, която подробва човешко. Айде, който тога ли си? Ми да пи готово. Я предяла това. Я предяла се. Вари го дай на Войчо. Лорка, наш кабел, ми плачва ли баба ти? Ай, той е умрял в главата рука. Най-де слава, си готов. Ей, виж как се едно. Ей, виж кука там. Я снимай той как се едно. Глеха, бачеш. Ето се пусти да пусти. Лорка? Аз поги малко. Ай, бъри в лоти да бъри в кота. Я бъри в лоти, бъри в лоти, бъри в лоти, бъри в лоти, бъри в лоти. Айде, бъри. Вижте, той е мързелан. Я го ритни. Ритни го. Дига си крака, го ритни. Ритни го. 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 Лори, ела тук, ела тук. Лорка, ела да видиш.